на мишечния сплит горе на врата. И по време, нали, на тренировките в Тайланд и на... докато сваляхме килограми, много са обостри и почти са парализира, нали, ръката. И затова решихме да я спрем от участие, за да не стане по-сериозно, защото спорта си е спорт, а пък живота си е живот и здравето си е здраве.